Добър ден на всички журналисти. Благодаря, че дойдохте на нашата пресконференция днеска. От името на всички, които сме тук от партия на Зелените, ви благодаря. Нашата пресконференция се казва "Нашият буклук не е ничий друг проблем". Ние провеждаме тази пресконференция, защото за всички нас е ясно, че не може да се изчисти буклука на България с еднократни акции и всички опити в тази посока в последно време, които така скриват систематичните проблеми в управление на отпадъците от зора на обществото, ни карат да акцентираме отново върху систематичните проблеми с управление на отпадъците, които в момента са на път да заровят България в много по-дълбоки проблеми за десетилетия напред, в много дълбоки проблеми. Ще ви представя участниците от дясно на ляво, от ляво на дясно. Това е Костадин Деянов, член на изпълнителния съвет на партия Зелените и ръководител на групата за нулеви отпадъци. Отляво на мен, ваше дясно, това е Емил Михайлов, член на изпълнителния съвет на партия Зелените, член на групата за нулеви отпадъци. В края е Петко Ковачев, член на Националния съвет на партия Зелените. Ще дам първо думата на Костадин Деянов, за да ви каже няколко думи за нашата декларация, която беше разпространена, която ако нямате копия ще ви дадеме, и да ви каже каква е връзката на всички наши политики с отворената процедура срещу България за липса на транспозиция на директивата за отпадъците. Здравейте! Значи в навечерието на планирането на 12 май масово почистване на България, ние от политическа партия Зелените призоваваме българското правителство и българските граждани да насочат своите усилия към трайно и устойчиво решаване на проблемите с битовите отпадъци. Планираното почистване на замърсените площи е добра инициатива и такива инициативи трябва да съществуват, но тя в никакъв случай няма да реши натрупаните проблеми в областта на битовите отпадъци. Напротив, даже може би до някъде ще отклони вниманието от основните проблеми. За да се решат дълбоките проблеми, свързани с управлението на отпадъците от бита, са необходими законодателни мерки и законодателни поправка на законите. Предложенията за поправка на законите, ние предложихме такива за новия проект на закон за управление на отпадъците, но за съжаление много голяма част от тях бяха отхвърлени на второ четене в Комисията по околната среда и води в Народното събрание и няма да влезнат в окончателния проект. Основните теми, по които ние бяхме предложили тези поправки и желаните на нашата политика, както и на рамковата директива за управление на отпадъците, които са най-важни, за нас това са на първо място спазване на иерархията за управление на отпадъците. На първо място трябва да стои предотвратяването на отпадъците. Не толкова депонирането или изгарянето на отпадъци, което се планира да се извършва в България като основна цел, а на първо място стои предотвратяването на отпадъците, тяхната повторна употреба, качественото разделно събиране, след това следва рециклирането и компостирането и чак след това идва вече депонирането и изгарянето. Това е основната иерархия и тя е залегнала в рамковата директива. За съжаление, в новия проект на ЗУ тази иерархия е цитирана в член 5, но по-надолу в закона почти не се споменава нищо за предотвратяване, не е разработена по никакъв начин глава, за повторна употреба нищо няма, за качествено разделно събиране няма, има половин страничка. Над 80% от закона в момента остана така, както беше старата част, лицензионни и разрешителни режими. Според сегашните управляващи това е най-важната част и основната част, която е в пълно противоречие с директивата. Въпреки грешно поставения приоритет върху депата за битови отпадъци, в много общини в България липсват такива депа, изградени по модерната технология. А там има нерегламентирани сметища, които и в момента, даже и в моя регион, където съм там, в момента нерегламентираното сметище гори и то гори вече 50 години по този начин. По този начин отравя и замърсява и атмосферата, и почвата, всичко. И, за съжаление, времето за построяване на европейските депа изтича. Парите са до 2013 година и по-нататък няма да бъдат подновени парите за клетки. Първо, защото те не са предвидени за следващия период, тъй като този начин за управление на отпадъци чрез депониране
не е приоритет вече за Европейския съюз и те не го считат като начин за управление на отпадъците. Тези пари бяха отпуснати за 2 програмни периода, изключително само и за нас, но вече няма за следващия период, те не се предвиждат. По-нататък в нашата декларация се набляга за поставянето на първо място на предотвратяването на управлението на отпадъците. Но настоящия си вид, който се приема от комисията на второ четене, обезмисля този най-лесен начин за справяне с отпадъците. В разделното събиране също има големи проблеми в България. Има много неизяснени неща, което води до разделното събиране да се отчита само на хартия и да се отчитат само на хартия големи количества разделно събрани отпадъци и рециклирани материали, които по никакъв начин не се контролират. Липсват финансови стимули и санкции за гражданите да събират разделно. Те по никакъв начин не се мотивират да го правят. Те плащат една и съща такса, независимо от това колко отпадъци генерират и дали събират разделно или не, което е абсурд. Основата на определението на такса смет трябва да бъде заложено според количество генерирани отпадъци, а не както е сега според данъчната оценка, което няма нищо общо с количество генерирани отпадъци. Приходите от данъците, които плащаме и таксите смет, в законодателството в момента не са точно определени да отиват само единствено да се влагат в тази дейност. В момента те се използват за закърпване на бюджетни дупки в бюджета и за всякакви други дейности. И за това не могат да се направят качествени системи за управление на отпадъците и устойчиви методи за такива. Просто парите отиват по други направления. Не се правят образователни кампании, които са свързани с обучение на гражданите за разделно събиране и за устойчиво управление на отпадъците. Или те са епизодични или рекламни. Няма граждански контрол и няма обществен диалог по политиката за управление на отпадъците с гражданите. Всичко се прави само от кметовете, от администрацията на затворено пространство и не се допускат нито неправителствени, нито граждански организации да участват в тази дейност. Това са, според нас, някои от основните проблеми в съвременното законодателство и за това ние не само ги отбелязваме, а ние предлагаме някои важни решения. Като това да се спазва абсолютно иерархията за управление на отпадъците и да не се допускат отклонения от нея, освен с обществено обсъждане, да се ускорено да се усвоят парите за европейските депа, които са отпуснати, за да се изградат тези европейски депа по модерните технологии, да се въведат срокове и количествени цели, които да се отчитат, да се въведат финансови стимули за разделно събиране на отпадъците, както и таксата смет да се определя в зависимост от реално генерираните количества отпадъци, на тази основа да се изчислява. Всички приходи от отпадъците да отиват за финансиране на тази дейност, а не по други направления, и да се провеждат редовни обучения на гражданите за устойчиво управление на отпадъците и за разделно събиране. Задължителен е граждански контрол и диалог в управлението на отпадъците. Гражданските организации и неправителствените организации трябва да имат достъп до цялата налична информация по управление на отпадъците. Друга важен инструмент, който според нас е много важен за предотвратяване и намаляване на количества генерирани отпадъци, това е въвеждането на законодателното въвеждане на екодизайн. Той трябва да бъде въведен законодателно, да бъде следен за неговото използване, както и гражданското общество трябва да натиска бизнеса в тази посока. Въвеждането на екодизайн означава, когато един продукт по неговата спецификация съдържа елементи, които не могат да бъдат рециклирани в тази държава, в нашата държава никъде, тогава да се натисне бизнеса, той да натисне своя проектантски отдел, така че тези детайли и тези елементи да бъдат заменени с подобни елементи, но от материал, който може да бъде рециклиран. И докато това не стане, този продукт да не се пуска на пазара. Нещо като Акт 16 за този продукт. Този продукт няма да постъпи на пазара, докато всички негови части не е ясно къде ще бъдат рециклирани и от кой. И как ще завърши той своя живот. Това се казва оценка на жизнения цикъл. Толкова по декларацията. За няколко думи по процедурата да кажа. Значи, иска, който беше внесен от Европейската комисия за санкциониране на българското правителство, не казвам на България, на българското правителство в момента на управляващите, за това, че те не успяха да спазят срока за транспониране на Европейската директива, който беше до 10 декември, до 12 декември 2010 година беше срока, те не успяха да го спазят и затова Европейската комисия внесе този иск за плащане по 15 000 евро на ден за България. По разпределението на тази директива ние говорим още от февруари-март 2010 година, когато беше първата основна преработка на Закона за управление на отпадъците. Още тогава казахме, се срещнахме и с министър Караджова и изпратихме писмени предложения, че
Март-април 2010 година идеалното време беше, при тогавашната преработка на Закона за управление на отпадъците, беше идеалното време да направим и транспонирането на директивата и да правим предложенията така, че те да отговарят и на новата директива, която беше факт вече. И знаехме, че и срока до декември. Обаче те тогава ни отговориха, не е нужно това, по-нататък ще имаме време. И тогава ги попитахме, добре, сега е април, срока е до декември. Юли и август предстои парламентарна ваканция на депутатите. Те идват на работа чак септември-октомври. Кога ще направите проект? Кога ще мине през комисията? Кога ще мине през зал? Това е абсурд. Ако не почнем сега, е абсурд след това за 2 месеца да го направите. Единственият шанс е да го почнем сега. Така и така се променя закона, да го променим, поне да го направим с директивата. Тогава те ни отговориха, не, ние няма да го правим така, ние не смятаме това, че е така. Сега ще продължим тия промени, директивата ще я транспонираме след това по-късно. Въпреки че е ясно. И когато я попитах министър Караджова, ще успеете ли с срока да се вложите до 12 декември? Тя ми отговори само с една дума, абсолютно. Което се оказа, че ме излъга направо в очите. Тогава беше абсолютна лъжа. Дойде 12 декември, никакво транспониране на директивата нямаше, нито проект, нито предложение, нищо. Дадахме им още 2 седмици технологичен срок. До 31 декември им дадахме срок, ако има някакви технологични пречки да успеят. На 31 декември нямаше никакво предложение и нищо по директивата. И на 31 декември ние изпратихме жалба в Европейската комисия за не спазване срока на транспониране на директивата. Кореспонденцията продължи след новогодишните празници. Те ни отговориха, че вече има възбудена така наказателна процедура от август месец същата година по този въпрос и нямат намерение да отварят нова процедура, но ни предложиха, ако искаме да ни конституират като истци по съществуващата наказателна процедура за нетранспониране, за предварително липса на подадени текстове за транспониране на директивата. И тогава ние се съгласихме и в момента ние сме истци заедно с Европейската комисия по този иск, който е подаден срещу, повтарям, не срещу България, срещу българското правителство, срещу управляващите. Че те не успяха да си свършат това, което беше възложено на тях. Ние ще продължим да се борим за качественото и пълно транспониране на директивата, но като гледам как отвърлиха всички наши предложения и повечето от 40 наши предложения в комисията, ме съмнява, че транспонирането ще бъде транспонирана качествено, което ме води да прогнозирам, че може би ще се наложи след това да напишем наше становище като истци, че директивата не е транспонирана както трябва, само имитационно е направена една имитация на транспониране и санкциите трябва да останат. Докато не се приемат нашите предложения, санкциите би трябвало да останат в сила. Може би ние зелените ще сме тези, които ще спукаме балона на управляващите, който беше на тях им ги спират, на нас не ги пускат, като покажем, че и на тях могат да им ги спират и то по-лошо. Благодаря. В качеството си на жалбоподател и в качеството си на страна по заведеното дело срещу България по делото за липса на транспозиция на директивата за отпадъците, зелените сме готови да сигнализираме Европейската комисия за непълно транспониране на директивата в Закона за отпадъците при неговото окончателно приемане. Това е нашето послание. И сега ще дам думата на Петко Ковачев да каже няколко думи за това от предложенията, които бяха направени и формулирани от зелените за пълно транспониране на директивата, внесени от някои депутати в Народното събрание. От тяхно име на предложения, изработени от зелените, кои в крайна сметка не бяха приети и следователно биха довели поради тази причина до такова непълно транспониране. Също така да кажа няколко думи за един скандален случай, свързан с софийските отпадъци и горенето на софийски отпадъци, който може да доведе до нова наказателна процедура, не само, но и до скандал на европейско равнище, в който, за съжаление, ще бъде замесена България. Благодаря. Значи, както стана ясно, ние чрез депутати от различни партии, представени в парламента, се опитахме да предложим някъде над 40 предложения, Коста, поправяме, да, от които 18 много директно бяха насочени към конкретното и
по-пълно прилагане на директивата, а останалите имаха за цел дори да дадат няколко стъпки повече от директивата, защото, както знаете, директивите дават минималното законодателно изискване на Европейския съюз по даден проблем. Всяка страна е способна да направи по-строго законодателство, но не може да направи по-слабо законодателство. От тези 18, за които директно се отнасят към прилагането на директивата, са приети 6 броя, неприети са останалите, всъщност 12. Приетите са свързани 3 с прозрачност на гражданското участие, 1 с утвърждаване на иерархията на управление на отпадъците и 2 с програмите за предотвратяване и образуване на отпадъците. Най-тревожно според нас, което от тези, които не са приети, с текстовете, които осигуряват прозрачност и обществен контрол, а именно изискванията към кметовете на общините да информират и да консултират обществеността, изискването заседанията на събранията на регионалните сдружения по управление на отпадъците да бъдат отворени за присъствие на граждани, най-общо казано, тъй като до момента там присъстват само кметовете или упълномощени от тях лица, доколкото само те представляват общините в тези регионални сдружения. А също така и изискването програмите за управление на отпадъците на общинско ниво да се изработват в сътрудничество с всички заинтересовани страни. И изобщо не се прие изискването и предложението по-точно за по-твърдо изискване за разделно събиране при източника, включително за събирането на биологични отпадъци, които за България са един сравнително важен проблем, както и още едно предложение, свързано с управлението на биологичните отпадъци, а именно да се стимулират производството на компост или по друг начин да се създават материали или ресурси, които са безопасни за околната среда и които могат да се употребяват в земеделието и в градинарството. В крайна сметка всички наши предложения бяха насочени към това от тъй наречените боклуци или отпадъци да може да се извлече максимално онзи ресурс, който да се използва повторно било в икономиката, било в личния живот на гражданите, именно и с цел осигуряването на зелени работни места и така нататък. Много ми се ще едно от неприетите предложения да спомена, защото то показва като цяло нежеланието на Министерството на околната среда и водите, тъй като основният опонент на предложенията, които ние бяхме представители, прочитайки стенограмите, вие ще видите, че това е заместник министър Евдокия Манева от името на Министерството на околната среда и водите. Това предложение беше свързано с това, ако някой иска да третира отпадъците в нарушение на иерархията на управление, да направи съответните анализи, които да докажат, че това се налага. Министерството на околната среда и водите излезе с аргумента, че не можело да се иска бизнеса да защо иска да направи едно нещо, което общо взето противоречи на тази иерархия. Изобщо свидетели сме на това как за пореден път под най-благовидният предлог да не затрудняваме бизнеса, всъщност се разрешават всякакви нарушения на европейското законодателство. Не мисля ще да се отклонявам повече по посока на това дали всъщност българския бизнес е облагодетелстван или напротив, облагодетелствани са само едни мошеннически фирми, свързани с политиците на власт.
Сега още две думи по европейските тързания на България във връзка с отпадъците. Знаете вече, на 26 април комисията изпрати писмо до българското правителство, което всъщност е първото писмо, с което започва процедурата, с която, ако не се получи удовлетворяващи отговори, ще завърши с наказателно дело в Европейският съд и резултатът би бил такъв, какъвто го описа Костадин Деянов преди малко. Мен по-ми се ще да споделя това, което тепърва ще ни тревожи във връзка с софийските отпадъци. С новия програмен период 2014-2020 година Европейската комисия, по-точно Генерална дирекция регионално развитие, имат желанието да започнат да инвестират в топлофикациите на България. И пилотен проект за тях ще бъде Софийската топлофикация и пилотното на това упражнение ще бъде, че те ще финансират изгарянето на отпадъците, които ще се произвеждат в прословутият завод в софийските тецове. Това няма да коментирам точно какви екологични последствия би могло да има, защото тепърва ще ги проучваме, тепърва ще видим какви конкретни предложения ще ни бъдат сервирани, но ще се спра на факта, че в този момент, обединявайки две монополни в голяма степен общински услуги, тази на сметосъбиране, извозване и така нататък, управление на софийските отпадъци, да го кажа, и тази на топлофикация София, Община София всъщност ни готви един мегамонопол. От една страна ще ни бият с таксите смет, които и до сега са абсолютно не свързани по никакъв начин с реалното количество отпадъци, които не отчитат факта, че някой би могъл да намалява, да рециклира и така нататък. И от друга страна с цените на топлофикация, които, между другото, аз днес минаха от едната фирма да ни отчитат в сградата, да ни направят изравнителните сметки в топлофикация и си говорих с един човек, който между другото е работил дълго време в топлофикация и стана ясно, че за последните години, откакто имаме отчитане на индивидуално отчитане на топломерите с топломери и с изпарители или други уреди, българин е постигнал около 40% ефективност при топлофикацията, при топлофицираното отопление. Обаче цените са скочили 2 пъти. Тоест хората постигат ефективност, обаче цените се вдигат. И съвсем нормално е да питаме, а всъщност каква ни е ползата, когато монополиста топлофикация ни съдира по 3 кожи. С въвеждането на системата за изгаряне на отпадъци в топлофикация София, от днес може да се прогнозира, че това ще увеличи цените още повече. Тоест, вместо да имаме ефективно управление на отпадъците и ефективно енергийно потребление на софиянци, нас ще ни дарят и по двете линии едновременно. А кой ще печели в това, в тази хавра, наречена Софийска община? Списъците с имена могат да бъдат много и може да гадая много, но затова може би някой друг път. Благодаря. Това, което аз сега ще направя като политическо изявление, съвсем очевидно е, че финансирането на този проект би представлявало ясно нарушаване на член 4 на директивата за отпадъците и на заложената в него иерархия на управление на отпадъците, в които изгарянето е последната допустима алтернатива за третиране на отпадъци. Подобно нещо е недопустимо от страна на Европейската комисия. Поради което в момента зелените започваме разследване на случая по какъв начин се е стигнало до подобно решение от страна на дирекция регионално развитие,
Защо са пренапреднати всички становища на български неправителствени организации, които са предлагали от години алтернативни технологии за управление на отпадъците? Защо, например, не се е стигнало до предлагане на технология с достигане до биогаз, изгаряне на биогаз в тецовете, която ще изисква съвсем други неща? Сега ще дам думата на моите колеги в тази посока. И, за съжаление, тенденцията е, че може би този случай ще се превърне в една атомна бомба, свързана с сериозни нарушения не само в България, но и в Европейската комисия по този случай, в който обаче България ще бъде замесена и ние няма да се поколебаем да взривиме тази бомба на европейско равнище. Ние, зелените. С всички последици. За съжаление, защото не може да се допуска нарушаване на законодателство заради корупционната игра на един или друг управник. Сега ще дам думата на Емил Михайлов да каже няколко думи за това каква е алтернативата. Така както беше описана общо в нашата декларация, как би изглеждала тя в София, алтернативата за тези отпадъци. Съвсем общо. По-скоро искам да излеза от дебрите на нормативната уредба и проблемите, свързани с транспонирането на Европейската директива. И искам да се върна към основата на проблема с отпадъците. Какво се случва в България, когато се каже битови отпадъци? Какво си представя обикновения гражданин, консуматор и производител на отпадъци? Той си представя, че трябва да дойде една машина, да събере кофите и да ги изхвърли някъде. Значи в директивата за отпадъците са заложени няколко принципа, на базата на които България трябва да изгради своето законодателство и своята позиция по отношение на отпадъците. На първо место това е йерархията по управление на отпадъците. Ние говорим за управление на отпадъците, не за депониране, изхвърляне, изгаряне, управление на отпадъците. На първо място говорим за предотвратяване на образуването на отпадъци, мерки и усилия в посока намаляване генерирането на отпадък. Какво до момента е направено по отношение намаляване генерирането на отпадък? Мисля, че няма човек в тази зала, който може да ми даде положителен пример в тази сфера. Нищо не е направено. След това, повторната им употреба. Когато съществува отпадък, когато той е суровина, да може да бъде рециклиран, от него да се извлечат суровини и да се произведат отново продукти. Какво се прави в тази област? Много малко. Какво става с разделното събиране на отпадъците? Колко хора в България събират разделно отпадъци? Ентусиасти, които се блъскат в стената на събирането на разделно събраните отпадъци в общи контейнери от фирмите, които отговарят за това, и обезверяване и спиране на желанието на хората за разделно събиране на отпадъци. Основата на намаляване на битовия отпадък е именно разделното събиране на отпадъци. Крайно време е това да бъде основният приоритет в работата на държавата по намаляване на отпадъците. Да се изгради една стройна система за стимулиране и санкциониране, защото двете върват ръка за ръка, относно разделното събиране на отпадъците. Без това ние няма да стигнем до никъде. Каквото и да си говориме от тук натам, без стройна система за разделно събиране на отпадъците, всичко е обречено на неуспех. На последно място отива депонирането. Вече на тези отпадъци, които не могат да бъдат сепарирани и които не могат да се използват повторно. В България на този етап депонирането е първото нещо, което се прави, и последното. Мисля, че
Това е достатъчно, за да не губим повече време. Мисля, че ще има и въпроси по темата. Ще дам, значи вместо да дишаме фуран и диоксини от тези брикети, които ще се правят в София, за да може да достигнем до един компостируем или биоразградим отпадък, който да го превърнем в биогаз, какво трябва да се направи? Също така ще кажа една-две думи Костадин и след което ще дам думата за въпроси. Значи наистина Софийския проект с този RDF, който ще се изгаря, изгарянето на RDF, който представлява всъщност изгаряне на смесен отпадък, който е ситно наситен. Реално RDF представлява смесен отпадък. В него фигурират всички компоненти, които ги има в отпадъци, в самите смесени отпадъци. Това наистина води до отделяне на диоксини и фурани във въздуха. Наскоро, при случая във Враца, ако сте следили, стана въпрос точно за това, там се запали сметището и хората се притесниха, че РИОСВ ги успокоява, че няма РИОСВ Враца ги успокоява, че няма никакъв проблем, обаче се оказа, че РИОСВ Враца в заложено законодателство няма изискване за измерване на диоксините и фураните и те нямат нито необходимата апаратура, нито някой изисква от тях да измерят такова нещо. А това са най-отровните вещества, които се отделят при запалването на сметища или при горенето на смесени отпадъци. Това ще се получи при горенето на RDF тук в София. Всички ще декларират, че всичко е окей, че във въздуха няма никакви вещества. Не, че няма. Те просто няма да се търсят, няма да се намират и няма да се измерват, защото няма и апаратура, която да ги засича в момента диоксините и фураните. Оказва се, че въпреки дългото обмислене и въпреки че толкова планиране на Софийския проект, той реално по категорията, по иерархията стои след този на подвид на Шишманци. Защото Шишманци се получаване на биогаз в затворени пространства, което е много по-екологично управление на отпадъците, отколкото изгарянето на RDF в пещите на топлофикация. Толкова време мислиха и това успяха да измислят, толкова им е капацитета. А за връзката между отпадъка и таксите и как се получава биогаз от такъв смесен отпадък, значи задължително, за да може да се използва ефективно битовите отпадъци, най-важното е те да бъдат събирани разделно. Когато те са събирани разделно, те подлежат и на компостиране, и на рециклиране. И рециклирането става много по-пълноценно и с много по-малко средства. Когато се допуска смесване на отпадъци, смесеният отпадък не може да бъде компостиран, не може да бъде рециклиран и единственият негов вариант за ефективно използване е получаване от него на биогаз. Използвана система за биогаз. Затова трябва да се борим за колкото се може по-добро разделно събиране и не замърсяване, не смесване на отпадъците. В много страни това е решено подходящо. Лично за мен системата с тези контейнери не е подходяща. Това е имитационна система, която дава някаква имитация, някаква визия, но реално тя не работи добре. И всички виждате как тези контейнери с течение на времето намаляват, остават само едни, остават само металните и накрая в металните пак има всичко. А другите изчезват. Истинската работеща система е системата на стимули и санкции, системата на моркова и тоягата. И има такива системи, на мен лично най-много ми харесва системата в западните държави, която е свързана с разделното събиране във всеки отделен ден на отделен вид отпадък. Днеска понеделник идва камиона за хартията. Домакинствата си изнасят хартията, предават си я, тя съответно се регистрира, кой колко предава, в какъв вид го предава. Утре идва камиона за пластмасата, след това идва камиона за стъклото и така по дни. И всеки ден идва съответния камион. Не се смесват отпадъците, няма контейнери и системата работи. Регистрират се всяко домакинство, което се събира отпадъците и съответно това домакинство, което в течение на месец се е събирало разделно отпадъците, участват в томбола и се разпределят бонуси. И всяка седмица някъде, даже не всеки месец, а всяка седмица има семейство, което печели бонуси. В Канада и по $1000 се дават на седмица на семейство, което се е събирало всяка седмица разделно отпадъците и се е регистрирало за това. Също така санкциите и таксите трябва да бъдат свързани, трябва да бъдат изградени на принципа замърсителят плаща. Тези производители на опаковки, които стават масови отпадъци, като на безалкохолни напитки, бира, минерални води и други, тези производители трябва да плащат най-много такси и основните средства, които издържат разделното събиране и рециклирането на техните опаковки, трябва да падне върху тях.
от тяхните такси трябва да се прави организацията, ефективната организация за разделно събиране и рециклиране на тези масовите опаковки, които те произвеждат. Принципът е замърсителят плаща. Този, който произвежда, генерира отпадъци и произвежда отпадъци, той трябва да плаща за тяхното разделно събиране и рециклиране. Също така, незаконното изхвърляне на отпадъци трябва да бъде също санкционирано. Там, където се дават регламентирани сметища, замърсяването на обществени места, но за това е необходим контрол. Контрол и пак контрол. Андрей имаше едни хубави предложения, които за съжаление не влезнаха в декларацията за даване на статут на неправителствени организации и на граждански организации, даване право да излъчат обществени инспектори. Това според нас е според мен е една много добра идея и ще работи много добре тези обществени инспектори да могат да съставят констативни протоколи, които после да бъдат въз основа на които да бъдат налагани санкции или да бъдат завеждани дела. Това са обикновени хора и те ще се явяват като конкуренция на платените държавни инспектори. И когато има такава конкуренция, според мен държавните инспектори ще работят повече и по-добре, защото иначе те стават излишни. А ако тези обществени инспектори, хората неплатените вършат тяхната работа, тогава за какво да им плащаме, за какво да съществуват, след като може да се оправяме по-добре и без тях. Също така за неправилно разделяне и смесване на отпадъци в фирмите и неразделно събиране също трябва да има строги санкции, които да се следят, не само да се налагат, но да се следи с тяхното изплащане. Фирмите трябва да бъдат задължени и следени да събират разделно отпадъците си и да не ги смесват. Благодаря. Благодаря за вашето търпение. Имате ли въпроси? Да, ако може да се представите. Пътева от Бинюс се казва. По повод планирането масово почистване в България, което вие смятате да подкрепите. Много хора се обявиха против него, защото смятат, че това е задължение на Столична община. И за това си плащат всъщност такса смет. Как вие ще коментирате това тяхно намерение да бойкотират тази инициатива? Нека да коментирам аз. По принцип, то първо е национална инициатива, не е само на общината. Това, което казахме и в началото, в крайна сметка тези боклуци сме ги хвърляли ние. За нас също има един проблем в типа на събитието, това е малко ленински съботник. Проблемът е, че действително след 2 седмици пак ще е мръсно. Тоест, това не решава причините на проблема, то само се занимава с последствието от проблема. Това е големия проблем в този тип събития. Ние се занимаваме с последствията, не се занимаваме с причините. Причините са в лошото управление на държавата и на сектора. И най-лошото е, че все още продължава да липсват решения на проблема в причините му. Защо няма контрол върху тези събития? Защо не е както в Германия, където ако хвърлиш боклуче, ще се обади един човек на телефончето, ще дойде полицая и ще отидеш и положиш обществен труд в продължение на 5 дена. Не само, че ще изчистиш с боклучето, но след това ще осъдят за 5 дена обществен труд. За това, че си го хвърлил, понеже на мои познати българи им се е случило, значи там контролната система работи. Много са причините, защо в България системата не е ефективна. Те са абсолютно рационални, абсолютно решими, но в България не се предприемат и няма политическа воля да се създадат ефективни контролни системи. Това е нашия коментар. Липсата на политическа воля да се създадат ефективни контролни системи, мога да ви цитирам няколко, значи тук Костадин даде няколко такива неща, например, дава и спомена няколко от тях и пак ще акцентирам върху тях. На времето беше въведено по времето на силното управление принципа на платимите глоби. Този принцип директно противоречи на договора за създаване на Европейския съюз, в който е записано, че в управлението на околната среда се въвежда принципа на замърсителя плаща. Няма логика една икономическа система на контрол да се крепи на нашите данъци, а замърсителите да се измъкват с едни платими глоби. Такава система няма логика да съществува икономически, тя няма да сработи. Замърсителят следва да плаща цената, която държавата плаща за неговото залавяне. Тогава съответната контролна система ще може да се развие достатъчно, за да може да ги залави и да бъде ефективна. Когато се въдат достатъчно големи глоби, така че те да поддържат системата за контрол ще бъде достатъчно силна, за да
контролира самите нарушители. Ето ви един принцип, който трябва да се въведе и той трябва да стане задължителен при оформяне размера на глобите, които се плащат. Защото те в момента са ниски. Много просто нещо. И това трябва да се включи в закона, за да не могат общините да се измъкват с ниско налагани глоби. Второто нещо трябва да бъде ясно, че броя на контролиращите инспектори не може да бъде нисък. Третото нещо, когато те не си вършат работата, трябва да има кой да ги контролира. Защо в една Франция, примерно, обществените организации имат право директно да завеждат наказателни искови срещу длъжностни лица, които не си вършат работата? Обществените организации във Франция няма нужда да чакат прокуратурата. Когато има извършено длъжностно престъпление от длъжностно лице, могат директно те да завеждат наказателен иск, без да чакат прокуратура, защото такова престъпление се доказва лесно, няма нужда да се прави разследване. Защо в България трябва да чакаме прокуратурата, която никога няма да заведе наказателен иск срещу длъжностно лице? Че ние сме залинати най-големия брой престъпления в България, най-големия брой престъпления в България. Това са длъжностните престъпления, свързани главно с бездействие на длъжностни лица или подобен тип престъпления. Те унищожават нашата държавност. А прокуратурата бездейства. Подобни неща, подобни промени в системата, които да овластят гражданите да могат да контролират бездействието на държавата, и нашата държава ще се промени. Не само по отношение това, че сме заринати с боклуци, но няма политическа воля. Искам да се надявам, че нашите идеи, в момента ви казах 3 неща, които са ключови. Затова да не създаваме боклук, ще бъдат откраднати и други политически партии. Някои от тях са отдавна вече в нашата политическа програма, между другото, но още не са посмели даже да ги откраднат. Примерно това за правото на гражданските организации да завеждат искове директно. Това е доста радикално нещо, в други демокрации го има. Но ние няма да сме добравени до тях. Други въпроси? Гергана Добрева, Нова българска телевизия. Вие предлагате въвеждане на постоянни обучения за устойчиво управление на отпадъците във всички нива на образователната система. Имате ли някакви договорености с Министерството на образованието? Не, нямаме такава договорност. За сега това предложение не среща отклик. Нито имаме договорност, ние сме го предложили, но нямаме отговор. Просто не среща разбиране. Има такива по тяхни инициативи, както ние сме казали, периодични, с рекламна цел и това, но те не решават нищо по същество. Но въпреки нашите предложения за такива периодични обучения, образователни кампании, нямаме отговор от тях. Нямат интерес. Такова нещо. Сега ще ви кажа един директен пример. Няма да казвам кое училище е в София. Просто в един момент ги хванах жените, които изнасят отпадъка. Смесен го хвърлят директно пред очите на учениците в кофите за разделно събиране. Аз пуснах сигнал до общината и до инспектората и получих такива смешни отговори и такива формални, и най-накрая всъщност те казаха, ние имаме някакви програми да обучаваме, обаче така, онака и накрая вероятно са наказали тези жени, които така и не разбраха след забележката, която им направих, къде им е на тях грешката. Но по-важно е, че тези неща, след като са известни, след като инспектората твърди, че имат такива курсове, те трябва да имат и практическо приложение. Те трябва да се отнасят не само за учениците, но и за учителите, защото лош пример дават и учители някога. Заповядайте. Други въпроси? Това не е лесен въпрос с отпадъците, между другото. Може би трябва да споменем един факт, защото прекалено се фокусирахме върху София, но цялата страна има проблем с прилагането на тази прословута схема от 52 сметища. Аз ги наричам сметища нарочно, въпреки че от Министерството претендират, че това ще бъдат модерни депа за управление, защото в няколко случая вече се установява, че проектите включват изграждането на тези уж модерни депа върху старите сега съществуващи незаконни сметища. Ямбол,
Самоков са много близо, вашия в Костинброд е такъв случай, Пазарджик. Тоест, не стига, че претендират да използват европейските пари по оперативна програма Околна среда за това, всъщност те няма как да изградят върху старото незаконно сметище едно ново и модерно. И затова в съвсем скоро време различните инициативни комитети, които протестират из България, ще се съберат и ще си измислят обща стратегия, с която да атакуват и този подход, защото това означава хората отново да продължат да имат проблеми по места. Както знаете, срока за изграждането на тия депа вече изтече. Комисията много така даде голяма аванс на правителството и не започна наказателна процедура заради изсичане на този срок, а можеше да го направи съвсем основателно още от средата на 2010 година. И в крайна сметка, вместо правителството да си свърши работата, да послуша хората, които протестират и да се опита да изправи проблемите, Нона Караджова ходи и натискат буквално, аз съм го видял с очите си в Разлог, казаха ми, че и в Ямбол е било, директно натиска общинските съвети да гласуват неправилно или лошо проектираните сметища, защото така те ще ли да изгубят европейските пари и трябва да вдигнат таксите смет, говорят с суми от типа на 500 лева на човек. Тоест, Министерството в момента натиска хората да градят лоши сметища. Ама не само лоши, до реки. Утре, като дойде голямата вълна, нали, на реката, там примерно край село Баня, и какво ще отнесе сметището долу? В места, там в Гърция ще имаме трансграничен проблем, освен местните. Ако дерето край Самоков отнесе сметището, ще влезе в Искъра и ще слезе до тук, до София. Такива ситуации. Без да броим факта, нали, за това кой как вече полузаконно и незаконно печели от това, че получават, вече имаме и сигнали, че се знае кои ще строят тия сметища, преди да са проведени конкурсите. Друг е въпросът. Вчера, нали, имаше някаква бизнес закуска по темата за българския бизнес и произведено в България и как големите хипермаркети пробивали българския бизнес. Един от проблемите е, че в големите хипермаркети ще намерите повече опаковки, отколкото продукция в тия опаковки. Докато българският производител на чиста продукция, който произвежда в, нали, както едно време в тенеки или така по съвсем традиционен начин, няма да го намерите на софийския пазар. Петко знае кои ще бъдат изпълнителните на сметища, защото е зелено като пот. Има способности да предрича, но едно такова сметище вече беше спрямо. Това е сметището на Кочериново, именно защото не отговаряше на изискванията на Европейския съюз. Примерно масираните нарушения, които са направени във всички, това е липсата на разглеждане на алтернативи. Факт е, че в техните екологични програми, които трябва да предшестват сметището, без изключение не включват тази иерархия за управление на отпадъците, за която говорим, и са прияти без екологични оценки, и това са масовите нарушения. Как ще се стигне до нормално управление на отпадъците, като няма добри програми за управление на отпадъците? Имате ли други въпроси? Да, разбира се, след това, че излезем и няма проблеми. Да, разбира се. Няма други въпроси, може ли? Ако няма въпроси, но дайте да приключим все пак през конференцията, защото ако има въпроси, да бъдат зададени. Добре, ако няма въпроси, в такъв случай ще има време и по време на пресконференцията за интервюта по-отделно. Благодаря ви много на всички, които дойдохте. Действително проблемите с отпадъците са много сериозни. За съжаление, некадърността на това правителство е наследник на некадърността на предишните. И не виждаме светлина в тунела. Всичко добро и приятен ден, да дойдат по-добри времена.